Тя е много интересно. Добре, много бързо започваме. Това е колата, с която днес ще вървим. Ето ги и другите мои. Можете да си изберете с коя мога да върва. А тук на този капак. Така. И с тази мога да върва. Ама ще взема тази. Къде е тя? Ето я. Добре, започнем хора. Хора, малко се обърках. Сега тръгваме. Беде, искам. Добре, че беше зелено, че ще да видим на цяло. Ох, и така отвътре ще ми по-добре. Ето така се подминават кори като мен. Ето тази къста мога да си я купа, ама не знам дали да си я купа. Ама няма да си я купувам. За някой друг ден мисля, че ще я купа. Босната си една и хора. Така е. Опа. Не. 2 звезди. Яко. Опа. Добре. Пускаме радиото. Идеално. Как се само си как се да. Това тук хора е магазин за кори. За тази кола имам пари, ама не ми дава да я купувам. Алекс, джойна ли ме на екрана? Значи тя е идеална. Яко. Ще взем за реклама.
Имам я за няколко минути колата. Не мога да слизам от нея, за жалост. Има се малко луда реклама. О. Тази кола е много бърза. Назад не мога, ама и да се опредна. Добре, колата има безкрай бензин. Не. Искам да я купя колата буквално. Една от тези кори и ги има. Разбира се ли? Добре. То всички кори са за реклама. Дори и тази кола, която не изглежда хубава като тези кори. Този магазин не работи. Имаме стирени, забравих да ви каза. Така, тръгваме. Не. Какво стана? Коки може да пи? Коки! По-тихо! Добре, скочихме. Коки, по-тихо! Хора, къде съм? Включвам сирените. Аз под водата ли съм бил, бе? Чакай. Значи има град под водата ли, бе? Странно. Сега пак съм под водата. Ето, карам си. И сега щом излезна. Ето я водата, бех тук стола в нея. Аз имам много домове. Като... Не, този, той е мой. Чакай да дам. Давам. Идеално. Само сега да се резина от колата. Какво?
Какво стана, бе? Хора, больно ми и не мога да продължа. Затова, че тук ще е видеото и от мен и чао!